освободи красотата си. Силиконовият самозалепващ се сутиен, който ти дава свободата да блестиш. Дами, време е да кажем с Богом на неудобните пресрамки и компромисите. Позволи ми да те попитам. Колко пъти си оставала разочарована от сутиените, които пречат на перфектната визия? Рокля с гол гръб и сящен топ. Те заслужават нещо повече от ленти и пресрамки, които се показват. Имаме решението, което ще промени играта за теб. Силиконовият самозалепващ се сутиен без пресрамки. Тайната на уверения силует. Нашият силиконов сутиен е не просто аксесуар, а магия, която подчертава естествената красота на бюста ти. Създаден от мек, висококачествен силикон, той не само повдига, но и осигурява удобство през целия ден, без компромис. Избери удобството и красотата сега. Представи си това. Утре вечер, облечена в онази рокля с гол гръб, с усмивка на лице и без грижа на света. Този сутиен е твоята тайна за безупречен вид и увереност,